Почистване на пот. Поставете кофата с вода и препарата върху кърпа и го поставете върху чистачката перо, като завивате ъглите върху перото всеки път. Намокрете мопа, като го изтисквате по ергономичен начин. Докато бършете пода, правете стъпки напред и назад. Не правете прекалено големи движения при бърсането, за да пазите гърба си. Когато бършете семоп система, закачете и намокрете гъбата. Можете да изтисквате в изправено положение. При бърсането на пода правете странични движения. Не дръжте дръжката твърде изнесена от тялото си, за да не ви заболи гърбът. Винаги започвайте да бършете от най-отдалечения край на помещението и се движете в посока към входа. По този начин не се налага да стъпвате на намокрения пот. Към следващото видео.